така го изпя, че всички детелини увяхнаха. Детелини! Такова чувство е пее, че чак е в излишък. Продължаваме с артистичните изяви на Фънки. Стани. А това ми е мечтата, между другото. Да танцуваш балет? Да, да бъда балерина. Балерина, не балет. Чакай само балерина не частите. Ето я пачката. Така, слагаш. Ще пуснем сега. Чакай сега, има още. Ама има ли подходящо осветление? Сега той сме за музиката Сега вече. вече очакваме музиката, Ама нали? нямам коранка. Жоте пасе. Какво изящество, какво чувство за лекота, какъв финес. Като пеперутка. Пеперутки е само по-леко с подскоците, да не влезем в мазето. Страхотна балерина. И според мен за партньор най-би му подхождал Милен Димитров от Music Idol по BTV.